Как става манипулацията? Става с добре платени няколко социологически агенции, които ви нашепват и ви внушават, че освен тези 4, 5 или 6 политически партии, които те посочат, другите нямат никакъв шанс. Дават ви, т.е. внушават ви, че една птичка пролет не прави, че гласът ви ще се загуби, ако не гласувате за някоя голяма партия и така нататък. Истината, уважаеми зрители, е следната, че в момента в политическото пространство на България стават невероятни катаклизми. Ето за това хората масово се отдръпват от тези партии и търсят нови алтернативи. Разбира се, политическата олигархия прави всичко възможно, за да ги спре. Ще ви покажа сега една снимка от един вестник, наш ежедневник, където се виждат всички кандидати на тези евроизбори. Всички политически партии с техните кандидати. Моля ви, колеги, пуснете снимката. Нека да се види снимката. Ако забелязвате, уважаеми зрители, в този вестник са всички политически партии без една, която се явява на тези избори, без зелената партия, която има номер 4. Тя не съществува за тази олигархия, която пуска тази информация. Случайно или не, аз съм кандидат на тази зелена партия с номер 4. Моля да не ни... Благодаря ви, колеги. Благодаря. Моля само да не ни бъркате с другите зелени, тъй като между нас има корени различия. Има още 2 зелени партии. Тази, от която аз се явявам, е категорично против санкции срещу Русия. Въпросът е друг. Защо тази партия не съществува в информационното поле около изборите? Мисля, че сами може да си отговорите. Значи някой се притеснява от тази партия и от тази кандидатура. Същите тези депутати, уважаеми приятели, приеха закон, с който отменят ограниченията за строеж по българското Черноморие. Интересното е, че и тук имаше една странна симбиоза между различните политически сили. Няма да ви казвам защо. Вие, предполагам, се досещате. Депутатите отхвърлиха предложенията на природозащитниците, които спират строителството в защитени територии, включително като тези в Кара дере. Забележете, без дебат, без никакъв дебат. Присъствали са около 80 депутати от различни политически партии. Коментара го оставям за вас. Уважаеми зрители, не спират опитите на така наречени български политици. Аз не ги наричам български. Това е една компрадорска олигархия, която вдига лозунги и прави всичко възможно за стопирането на Южен поток, който сам по себе си е алтернативата на руския газ, която да заобиколи Украйна. За съжаление, информациите, които се получават от Украйна, не са добри. Има престрелки, има загинали хора, има много ранени. Тези така наречени
български политици правят всичко възможно да оставят вас, уважаеми зрители, на студено, да повдигнат цените на почти всички продукти, тъй като спрели руския газ, ние ще изпитаме един невероятен тежък проблем, свързан с всички сфери на нашата икономика. Интересното е, че тези така наречени български политици, без да взимат предвид, че България е най-ощетената страна, близо 90% от вноса на газ е руски, пледират за такива мерки. Пледират за икономически санкции срещу Русия. Аз поставям въпроса така. След като парите на руските олигарси са в западни банки, защо западните правителства не предприемат действия за запориране, за конфискация, ако щете, на парите на руските олигарси? Защо претендират за санкции, които ще ударят тежко жизнения стандарт на българите, който и без това е най-ниския в Европа? Това е един добър въпрос. И втория въпрос е защо богатите страни претендират за санкции за спиране на Южен поток, а в същото време се правят на 3,5 за руския газ, който минава през Северен поток и захранва богатите европейски държави. Германия, Франция, Белгия, Холандия и така нататък. Това е един добър въпрос, на който така наречените български политици от десния сектор трябва да отговорят.